смесено мрени и скубари. Тая година е малко по-различна ситуацията. Тук започва да се групират голямо количество мрени. Скубарите са малко по... Може би заради времето беше малко по-топличко и просто скубарите все още не се групират по бавните вирове, още им е рано. В момента очакваме да ловим единствено мрени. Другото, което държа да отбележа е, че това са последните дни, в които евентуално ще ловиме мрени. И обикновено се случва така, че в тия вече водата е доста студена и обикновено се ловят така доста качествени риби. Едри. Да, едри риби. Дребните риби почти ги няма, вече зимуват. Така че се надяваме да хванем някоя хубава риба. За хранка, разбира се, сте виждали множество пъти как се забърква. Това, което мога да кажа е, че е подбрана тежка храна, доста ароматна за река. Разбира се, има малко царевично кюспе, малко бисквитена галета и шоколадова. Но основата е захранката с аромат на сирене и с аромат на